Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Happy Wheels. Започваме с първо ниво, както виждате това е Pole Jump, само че всеки от тези, които са сложени тук, са направили нещо срещу мен. Този първият е катастрофирал с колата ми, този ме е тормозил като дете, защо бе? Какво съм ти направил, ей? Ами ти, оу, ти си ме уволнил, шефе, сега ще ти пръсна главата, дум! Found sleeping, какво? Това не можах да го прочита толкова бързо. Не, не! О! Оле, моле! Чайте само да не си го забия в главата, така. Ще го убия ли? Не, не успях да го убия. Мръдни си тоя задник от тук. Хайде! Ох! Сега как да изляза? Ма... Оооо! Изкоро ми го и тоя. А, така! Леле, то спък ме е намерил да спия. Окей. А то съм го намерил... Да спи, уу. И това тук трябва да бъде финалът. RKO, бум и финиш. О, сега имаме предизвикателство с асансьор. Добре, докато го минавам, искам да ви кажа едно нещо. Долу в описанието ще сложа един линк, където ще може да гласувате за една нова поредица, ако искате да направя. Това го бях казал на стрим и тогава почти нямаше човек, който да не иска. Мисля да направя прераждане на GTA, само че да почна от първата GTA и така да стигна до GTA 5. Реално ще минем през GTA 3, GTA 4, San Andreas и така. Не ги казах подред, но няма значение. И докато не стигнем до GTA 5, ще сложа линк долу в описанието и искам да гласувате дали искате да гледате такава поредица. Време е за... Rocket Car. Не! Добре, сега къде трябва да стигна? Трябва да се пазя, долу има капани. О! О! Направихме го, браво! Време е за Rope Swing Pro. Така, видим какво ще направим. Толкова ли е трудно, че е за професионалисти? Сега ще разберем. Влизаме тук. Време за изстрелване. 3, 2, 1, бум! Не, това се чупи отзад. Хванах се, само че едната ми ръка замина. О! О-хо! Това е мега яко! Уууу! Лен, останах без ръце! А как да се хвана? Дори без ръце, професионалистът го може по всякакъв начин. Спайки фол! Уууу! Even better, good, very good! Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ле-ле! Гледайте къде се закачих на хакер. Окей, not some hacker. Nice. People. Така. Choose fit. Ми искам да бъде е така. Как да го чузна? Трябва да скоча, нали? Това е Супер Марио. Але хоп! Готово! Торсо. Ами нека бъде в синьо. След това имаме фейс. Това може би трябва да го кликна, да. Ето такъв ще бъде. In development. Така... Да изберем шапка. Розова шапка. Ще направим изрутца. Айде бе, влез бе бутон. Штрак. И... Така. Бум. Сега се ражда нашия човек. Фраз. Бум. Хеллоу! Срещнахме Димитри. Това беше яко. Давам рейд 5. И финиш лайн. Джетран. Няма да бъда нуб със сигурност, леле майко. Имаме изи. Оле-ле, сине, не дей. Не дей пускай кръв, моля ти се. Ще привлечеш някой вампир. Оле-ле. Рип. Battle Run от Бенджамин. Нуб, нещо си там. Професионалист. И... Не знам къв съм, ама го направих. Така, това е домино и сега трябва да гледаме какво ще се случи. О, това малко топче какво ще направи? Я да проследим. Бута това, изчезва. Сега ще се чарджне. Бута детенцето, то бута топката с главата. Леле, мале. Пада, бута друго. О, не. Бутат се с глави. И финиш лайн. Така, да видим сега този iPhone. Имаме музика. Ууу. Тук наистина има музика. Само, че не мога да я плейна. Ха-ха. Добре. Оу. Ти обаче... Не. Не ми дава да ги цъкам.
Така, сега открих един iPhone. Click the power button to win. Окей, okay. Не искам да печеля все още, искам да разбирам какво имаме. Имаме музика. Не е мой стил, да се махам тук. Мога ли да дам клик на не? Имаме карта, ние се намираме еди къде си. И тук има река. Глупости. Няма сгради. Аз живея в пустоща. Вау. What's up? С кой съм се писал? Я да видиме. Daniel, Lama, Lady Honey. Окей. Сил, оу, след 4 часа ще се виждаме. Калкулатор може ли да смята? Не. О, боже. Този калкулатор е по-тъп от обикновеното. Имаме часовник, който часовник е нарисуван и няма часове. Време в Венецуела е 24 градуса и като гледаме ще бъде топло. За разлика от тук, тук умирам от суд. О, Snapchat! Не мога ли да снимам? Искам да снимам. Де ми саднах? Исках да го добавя този iPhone в моя снапама. О! Така, имаме фенерче, само че това фенерче не работи. Този iPhone е китайски буклук. Имаме YouTube, я да видим дали ще може да се открием. Не, но човека, който го е правил, явно има канал. И е показал как работи. Ууу, ако искате, може да отидете и да проверите. Ето така се казва клипа явно. И да, време е да спечелим. Така, време за състезание. Имаме Toyota, имаме Nissan Skyline и някакъв Jaguar. Искам да му видя характеристиките на този Jaguar. Така, ами ще избера Nissan-а. Само малко да мръдна назад. А така, сега влизам в колата. Хващам влана, карам се една ръка, защото съм господ. И къде започва състезанието? Оу, а, ударих се. Добре. Газодупка, тръгваме и да видим кой ще спечели. Леле, мале, той ме дърпа много. Айде бе, Нисанче, защо си толкова бавно? А, защо аз го бутаха, той не. Леле, ето, това не е честно. Това не е честно. Той си минава през тия, аз не мога. А, газодупка. А, добре, ще карам дори с букуците. Хайде, имам най-мощната кола на света. Газ, газ. А, ужас, улях се. Чай са. Той мозък ще го прескоча. То предната ми гума не може да закачи за земята и затова. Добре, ще се засилим. Този Skyline е провал за GTR-а. Газ! Газ! Добре, щупи го! О! Върху контейнера съм, не заседнах! Чакай са. А, бум! Але хоп! Добре, все още обаче си ги влача с мен. Аз явно съм някакъв клошар, тук си имъкна богуците. Еми хора, това ще бъде всичко от това ниво. О, фак. Хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте един към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И освен това, не забравяйте да гласувате за онази проекция, за която ви казах. Боричи гляхте и бай-бай!